Здравейте! В този урок ще се запознаем с компонентът дънна платка, наречена на български за по-кратко дъно и на английски motherboard. Ако разгледаме схемата на Джон фон Нойман, ще видим, че дънната платка всъщност представлява шината, която осъществява връзката между всички останали хардуерни и компютърни елементи. Нека се спрем на състава на една дънна платка. Много важни компоненти на една дънна платка, това са разширителните слотове. Към тези разширителни слотове можем да включим различни хардуерни компоненти. Един важен слот, например, е слотът за централния процесор. Той се нарича още сокет. На различните видове слотове ще се спрем по-късно. Друг важен компонент, логически, всъщност са северния и южния мост. Те представляват връзката между по-високоскоростните компоненти и по-нискоскоростните компоненти. Чипсетът е друга основна част на дънната платка. Той представлява съвкупността от всички компютърни чипове, които се намират на дънната платка. Те спомагат за по-добрата работа на компютърните компоненти, свързани към дъното. Интегрираните компютърни компоненти или контролери също са друга важна част от дънната платка. Такива контроли представляват звуковата карта и интегрираната видеокарта. В задната част на дънната платка можем да намерим портове и изходи. Тези портове и изходи се извеждат в задния панел на компютърната система и можете да видите повече за задния панел в един от нашите уроци.